население от 600 души, 100 са от развива бизнес, от който, както казва, да печелят и България, и Великобритания. По ирония на съдбата, той е бивш кандидат-депутат от партията на независимостта, партията, която водеше кампания срещу българските и румънски емигранти във Великобритания. Ако най-добрите, най-образованите българи отидат в Великобритания, ще ни е от полза. Точно такава имиграционна политика искаме да окуражим. Но от гледна точка на българските интереси съм разочарован, защото тези хора трябва да останат тук и да направят държавата си по-силна. Но доколкото тревожен не случаят с необразованите хора, те ще работят много и ще са готови да работят за по-малко пари. И за това са заплаха за работниците в моята страна. Ден, че решихме да си купим нещо по-голямо от това, което планирахме. Came to appreciate Bulgaria, so we decided to buy something much bigger than we originally intended. Джон е против статуквото и сякаш самият бяга от него. Израснал в Африка, бивш професионален войник, напуснал армията и започнал бизнес с екстремен туризъм. Обиколил е Съединените щати с колело, има неуспешен опит за изкачване на Еверест, ръководи фирма за туристически изкачвания на връх Килиманджаро. Обича оръжията и стрелбата. Смята да превърне хобитата си в бизнес, като води у нас туристи, които да практикуват екстремни спортове. Много бих искал да подобря отношенията между Великобритания и България, не просто в името на България, но и защото смятам, че българското влияние върху британската култура би било много здравословно. Защото на Запад мъжете не са толкова мъжествени, животът е твърде сигурен, всичко е толкова санитарно чисто, че младите хора нямат възможност да се научат да се справят с рискови ситуации. Младият политик не е оптимист за Европа, смята, че Евросъюзът ще се разпадне, че Брюксел и европейската икономика работят само за големите корпорации, че християнските ценности и икономическата логика са се объркали в бешенската криза. Друга причина да имам огромно уважение към България е Втората световна война, когато много страни са отказали да помогнат на евреите, изплашени от Германия, а България е застанала зад евреите си. Искам да кажа, че в случай, когато има преследване и истинско страдание и страната има възможност да помогне на хората, дори и тя да има трудности, напълно аплодирам това. Но не това виждаме в момента с миграционната криза в Европа. Самият той ще гласува за на референдума за излизането на Великобритания от Евросъюза, защото смята, че това ще повиши конкуренцията и икономическия стандарт на страната му. Не приема аргументите, че Съюзът дава и много предимства, че ако не беше той, може би нямаше да му е толкова лесно да се засели в България. Напротив, щяхте да получите само най-добрите инвеститори. Когато работя в Африка, например, аз не мога просто да отида там, да направя някаква бъркотия и да помоля властите да ми помогнат. Трябва да им докажа, че моето присъствие там ще донесе полза на тази страна. Така смятам, че трябва да функционира имиграционната политика. Имиграцията трябва да е от полза на приемащата страна. С Джон Рийс-Еванс дълго може да говорите за политика, от която сякаш има и разочарования. Ленивостта на хората, нежеланието им да видят фактите, заедно с това, че медиите им дават това, което искат, работят за това политиката да деградира. Сега политиците взимат решение на основата на това, което ще звучи популярно, вместо да дадат на хората пълната картина. Казва, че страхове за бъдещето няма, но има тревоги. Смята, че шансовете за ядрена война са се увеличили след споразумението с Иран. Специално не избрах да се заселя със семейството си във Варна или в София, защото тази селска обстановка, където съседите се познават един друг, е отлична от гледна точка на сигурността. Случва се някои хора да откраднат керамиди от изоставена къща, но това е най-сериозното престъпление, което се случва тук. Отлично е. Повечето хора не си заключват къщите. Не би трябвало да казвам това, нали?